Хора, да беше в моя канал. Това видео го виждате в моят канал, обаче е качено в аз съм качено. Обаче е видео от моя телефон, значи от нейния телефон. Да, ще го кача от тук. Ще трябва да го обработвам. Да, искаш да го работя. Трябва да се сложа бърката. Това. Аз не знах, че това го има даже. Ето не гледаш ли? Ще взема малко от него и ще сложа. Стана много хубаво. Виждаме. Вау! Това зелените. Аз това вече обаче лапотото ми е като правим, как се казва това? Халката. Да. А ти се правиш ли? Сега, вижте хора, какво ще направим на моето и я. Ами, колко бързо се не Така, аз ще сложа това, но... Сега ще изпиша къде ще го сложа. Кое? Ето тук ще изпиша някъде къде ще сложа това. Не, няма да е на това. Няма да е на осната. Що няма? Това неща обаче имаме на везда. И вездата може. Това става ли? Не. Не влиза. Ти прола? Обаче слагаме букви и такива неща. Това слезе бе. Хора, айфоните по-добре снимат от Redmi C13. Не мога, чакай. Трябва да намеря това същото. Обаче това не знам ако става. Това не видим. Не става. Това какво е? Сложко. Не става. Не, това става. Не, да, добре. Няма Няма да става. Кое е така? Няма да става. Искам да му сложа. Да сложа. Ека да сложим лапото, синьото. Хора, накараш видите крайния резултат на лабутата. Халката трябва да започва. Аз съм го насъбил, сега да почвам с Аз съм така. Аз ще сложа това. Долу, лабобо, тискро. Господи. Така, значи това стана. Да ви кажа. Да видя какво става. О, тук имаме 3 кръпчки. Ако се допрека. Ето, има едно така. Ай се стане. Оса има. Хора, ние до сега играхме 99 дни. Ако искате, може да направим видео как играем 99 дни сега. Да. И от моят книга. Да. Твоя. Обаче го качвам в моя. Обаче това не става. Така. Направо ли това? Хора,
Това любов. Здравейте хора, тук искам да ви кажа, че видеото с гримираме Лабубо т.е. не се получи, защото накрая нещо се случи и спря само себе си. Да, хора, мисля, че сме показали крайния резултат, не знам. Да, хора, гледайте просто видеото и ще разберете. Чао!